Христос възкресе! Христос възкресе! Христос възкресе! Христос възкресе! Ей, хора на Бога! Ако няма, казва Павел, възкресение, по-добре да бяхме яли и пили. Но вижте, Божието Слово казва, няма го! Той възкръсна! Христос възкресе! За това ще помоля и ще аплодираме Дякона Сен, нека мощно ръкопляскаме за Господа! Халелуя! Христос възкресе! Христос възкресе! Христос възкресе! Ей, в този момент да възкръсне във ваши сърца! Защо сте казали Христос възкресе? В този час ние всички сме тук, Божиите деца, Божиите служители, тук вън в света, в нашия квартал, отново да кажем, че Исус е Господ и Той не е мъртъв, но Той е възкръснал от мъртвите, защото Бог изпрати Своя Син, за да бъде разпнат за всеки един от нас, за да не погине човечеството, но който вярва в Него, да има вечен живот, и който вярва в това, нека каже амин! Ей, слава на Господ, че Бог не обича! Бог не обича, а ние си нямаме представа за какво става въпрос. Бог е приготвил за нас царство, и това царство не е разрушимо, но това е царство горе в небето, и това царство е устроено за тебе, за мене, за всички нас, които живеем тук, в този свят. Скъпи приятелю, искам да ти кажа един пример. Тази вечер не закоронявай сърцето си. Отвори сърцето си за Христос. И чуй внимателно този пример. Говори се за двама приятели, които са раснали заедно през целия си живот. Играли са заедно футбол. Яли са заедно на една маса. Едно споре ги разделяше. През цялото време са били заедно. Но единият приятел, който беше вярващ, беше християнин, а единият не. Но когато идваше момент, невярващият да попита вярващият, кой е Господ, кой е Исус Христос, какъв е Той, защо дойде тук в този свят, защо беше разпнат. Той се интересуваше за неговия живот, а християнинът отбягваше тази тема и не искаше да говори за Исус, не искаше да каже на своят приятел, че има един, който пострада, и това е Исус Христос. Когато неговият приятел го питаше, той отбягваше темата за Исус. Не искаше да говори за Исус. А тази вечер Божиите деца са тук и чуйте внимателно какво ви говорят. Не отхвърляйте Божият глас тази вечер, но отворете сърцата си за Него и нека Светът Дух тази вечер да коси сърцата ви и вие да бъдете спасени. Християнинът отбягва от тази тема за Исус. Дойде време, когато тези двама приятели пътуваха с колата. Те катастрофираха. Единият, който беше вярващ, е оцелял, а този, който беше невярващ, който беше без Бога, който търсеше Бога, който търсеше Исус Христос, почина на място. Чуйте, този пример се казва Писмо от Ада. И искам да чуеш този пример внимателно. Когато почина този младеж, когато застана пред белия престол, когато застана пред царя на царете, когато застана пред Господ, пред господарите, неговата присъда беше погибел, защото той не се намери в книгата на живота. Неговите имена бяха записани. И тогава той се обърна към Христос и каза: